А през пролетта, през март и април месец, как лъве Шарана и Амура? Веднага отговарям. През март и април месец самия Шаран и самия Амур започват да се раздвижват малко повече, но обаче са все още предпазливи. През този период Шаранът кълве плахо и също на кратки периоди кълве. Обаче обича да се позиционира на места, където са плитки и където също са огрявани от слънцето. Неговата любима стръв са примерно бойлита, царевица и също пелети, като хубаво да бъдат с сладък аромат или неутрален аромат. Също трябва да бъде за самото захранване, трябва да бъде минимално. Амурът се активизира малко по-късно от Шарана. Той обича да се активизира на температура над 12 или над 14 градуса. Също обича да се държи на по-плитките места. Неговата любима храна е растителната стръв. Той обича да се храни с царевица, пелети и тесто. Кълве рядко, но обаче решително. Най-доброто време за риболов е от обяд до късен следобед. Тогава самата вода е и най-топла. Тоест през пролетта иска търпение, фин тъкън и правилното място.